Ще прочета нещо, което всъщност излиза за втори път, тук не е публикувано в блога, и мисля, че това ми е един от любимите текстове, които някога съм писала изобщо. Само локвите между коловозите гледат небето. Всички останали гледаме локвите. Забелязали сте, може би, че всъщност Светла, която снима толкова любвеобилно и отдадено, беше така по-пряк свидетел на това, на момента, в който всъщност аз спрях да мога да пиша истински искрени неща в блога. И тогава истински искреното просто се премине изцяло в поезия, спря да може да бъде друг вид текст. И всъщност, общо взето всяка дума, която ще прочетете между тези корици, е нещо, което най-вероятно в някакъв момент ме е по-болго и излязло през гърба ми. И в този ред на мисли. Една от най-хубавите врати в живота затварям между себе си и опитите да се харесам. Да беше само една, да беше само веднъж. И ще ви прочета още един текст. Така, като завърши, както след това кажете още, ще го мислим пак. Това е текстът, който всъщност аз имах много съмнение дали да публикувам. Това е последният текст в книгата. За колко текста правят книга, това е до сега най-убедителният фаворит, смисъл най-често лайкания и репортания текст в Тъмблър, не знам защо. Но изглежда, че той говори на страшно много хора по начин, който аз наистина изобщо не разбирам. И той ми е важен не за друго, защото в него има страшно много празнота. И тази празнота нарочно я оставих в края на книгата, а не за друго, защото ми се щеше... Първо, книгата не е... Искам да... Как да кажа? Ще отворя още една техническа скоба, за която се извинявам. Това не е сбор от волно избрани текстове от блога. Това не е блога. Тоест, това са текстове, които са били в някакъв момент в блога. Те са в друга редакция, с редакцията, с намесата на Марин, изчитани от още други хора, първо. И второ, аз ги подбирах така, че да стане една книга. В смисъл, от край до край, от момента, в който я отворите, от момента, в който я затворите, да може да просто да разлистите един свят, който си е сам по себе си. И другото нещо е да може всеки да извади някакъв текст от нея произволно и от това да не загуби нито текста, нито книгата. И другото нещо, много време се чудих дали да я пусна на сам издат или да се опитвам да пробивам бронята на клишето поет търси издател. И въпреки различни добри варианти, които ми бяха предложени, в крайна сметка си казах, че най-лесно за мен ще бъде чисто организационно да излезе самостоятелно, в смисъл просто да я издам аз. Така. Колко текста правят книга? Колко аплодисмента правят публика? Колко думи правят стих? Колко мълчания правят търпение? Колко усилия правят семейство? Колко какво прави щастие? Благодаря ви.